Скитат се бездомен, без сън, без покой. Отвънкаш нощ чужда и подимено, и сърце порасло, и за кръското на робите слепи в робската страна. Носеше съзнание, крепо светлина. Здравейте, момичета! Влади, защо е изобразен Левски и тази църква тук? Влади, как не знаеш, бе? Тук Левски е основал революционен комитет. Наистина ли? Да, айде, ако не вярваш, сега ще ти го покажа. Един от членовете на комитета, Стойко Тонев от Костинброд, през 1931 година, 86 годишен, разказва: "Оговорихме се с Димитър и Илю, като изпеят първите петли, да се съберем при Гьорения хан на Ломското шосе и река Блато. Събрахме се и потеглихме за манастира. Когато пристигнахме, посрещна ни игуменът Генадий и веднага ни въведе в една стая. Там заварихме около 10 човека, които личеше, че са току-що пристигнали. Докато се огледаме кой откъде е, малката дървена врата изкърца и през нея се показаха игуменът Генадий и едно не много високо момче с руси коси и малки мустаци. На краката си имаше кафяви навуща, препасани с черни върви. Съратници, кажете кой сте тук за святото дело и се представете. И аз съм Илю Гълъбов от Палалазовата махала. И аз съм Стойко Тонев от горната махала на Костинброд. Аз Димитър Духов от Духовата махала. От Чийковци сме ние, Божин Гончев Барбарев. Аз съм Ангелаки Цветанов. И аз съм Доня Петков, Количин, Павло Чийковци. Игуменът постави разкривената масичка насред стаята. Непознатият се приближи, извади от пояса си малка книжка, разтвори я, сложи я на масата, върху нея постави кама и един доста голям револвер. Като хвърли поглед към нас, продума: Братя, преди да започнем работата, за която сте извикани, всеки ще целуне Евангелието, револвера и ножа. Това ще бъде клетвата ви. Но ако някой от тук, от присъстващите, каже на душманите какво е говорено, чака го смърт. Аз ви думам, Василе, ние сме проверени люде. Дадахме си земята за училище до реката, парите за писмо и четмо за децата, за народното дело, ако трябва живота си ще дадем. Първия беше май от село Шийковци. Той се приближи, свали калпака, прекръсти се 3 пъти и като целуна ножа, Евангелието и револвера, продума: Заклевам се. Заклевах се.
Заклех се. Заклех се. Заклевам се в Евангелието, в честа си и в Отечеството, пред Бога и пред честното събрание на съзаклятието, че от всичко, което ми се яви, няма да кажа и открия никому нищо, до смърт и до гроб. От устата ви искам да се чува само: не чух, не видях и не разбрах. После седнахме край буйния огън в огнището с чувство, че нещо в нас се е променило. Макар да сме още под ярема, ние мислехме вече за свободата. Левски започна да ни разправя за хала на турската държава, за зверствата на турците, за онова, което се иска от нас. Аз съм Левски, имена. Казал съм всичко, което искате да чуете, и за демокрацията, и за републиката, и за тъмните страни на живота. Казвам и сега, на учениците от първо основно училище, Васил Левски, на учителите. Родителите, пазете свободата й. Достоинството, защото вярвам във вашите добри сърца, светли мисли и задружни сили. Той скита се без